Di qua gli ti pece ne che sti nulla. L'ho mandato. Oh. Non lo sai aqui. A quel c'era un altro scappo te. Tutto là. Il tutto sei bello, eh? Tutto sei come. Давай дали чашите. Аз днес взех двете сгъваем чаши между другото. Добре. А ти си взел пластмасовото. Аз взех пластмасовото и металното. Аз металните ги разкарах. Ага, добре. Що? Защото ме къпат как се разгъват, си да им се страхувам. Продавам. Като вадя едната сгъваем от пластмасова чаша и другата металната. Да, давам. Ела да си я вземеш между другото. Коя? Едната метална. Супер. А другата е пластмасова. Перфектно. Да. Заповядай. Мерси. Тя си оставя. Що толкова близо снимай? Си... Ами, защото съм дал зум. А. С плюс-минус. Където е? Долу. Ама направо стои.